много песни и музика ще зарадват сливнали ансамбъл за народни песни и танци Сливен. Едноименната зала ще бъде огласена от вълшебната българска народна музика на 13 февруари от 18 часа и 30 минути. Концертът е по повод кръглата годишнина на една от най-ярките звезди на тракийските напеви, Селеминовски Добри, ненадминат майстор на тракийската гайда. Дар Божие да имаш таланта на голям музикант. Колоритният Селеминовски Добри или Добромир Йорданов е един от съвременните посланици на българското и българщината. На сцената на зала Сливен с него ще излязат да пеят и свират Евгения Георгиева, Димитър Керметчиев и Митю Добрев.